Дай ми допамина, дай ми допамина, дай ми допамина, дай ми допамина. Не опира до пари, нещата, които искаме за три, нещата, които искаме за при. И всъщност няма нужда от допамин. Имаме нужда от награда и затова си я даваме. Всеки път, когато аз отбелязвам, повода сега се награждаваме. Дай ми допамин, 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 допамин. Дай ми допамин, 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 допамин. Допамине! Къде са? Елай, да ви чуя за сектор! Аз съм Фенги и отдавам респекта! Брат, пусни скета! Пусни секта! Защото е ясно, че ние тук сме една секта! И това се отказвам директно, няма да го напекна! А на мене танците са ни трофеи, сега ще ги спретнам! It's a banger. No, it's a banger. You just said I'm excited for the way my heart is beating. I'm gonna need a riot squad to help control my breathing. Communicating with patience, I'm not the human speaking. It's a big up to better way to the block this evening. I can feel it, pushing at my heartbeat. And now it's looking different, hanging like a car seat. All I hear is my hearing depleting. Bum, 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 bum. Some people think I'm hopeless, but I don't think I'm free. Now I'm living my life, there's nothing crazy about me. Some people take for thrills, but I can out for free. Now I'm just living my life, there's nothing crazy about me. Bum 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 bunkers. Some people think I'm wonders, but I just think I'm free. And I'm just living my life, there's nothing crazy about me. Some people pay for thrills, but I can out for free. Man, I'm just living my life, there's nothing crazy about me. Bum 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 bunkers. Хайде, не е толкова страшно, няма нужда да се притесняваш, това е домашно. Ясно е, че те е малко срам, нормално. Обещано, че няма да стане нищо фатално. Айде, не е нужно да се притесняваме, по-добре е да се опознаваме. Чакай, всъщност се познаваме, за това направо да се разиграваме. Нови да сме, за да правим да сме, или да го се извикаме. Само ние се знаем, Хайде, не е толкова страшно, няма нужда да се притесняваш, това е домашно. Добре дошли на нашето домашно, а на мен е направо, не е страшно.
чуе супер силно за Prodigy-то! Единственият човек, който разцепи на грамофонните плочи с истински джернал, истински грамофонни плочи. Един от бруталните underground акети във Варна и България. Енциклопедия за музика. Също всички сме такива, но нека не забравяме къде поставяме ситуациите и след това да се направяме. Неадекватни, неадекватни. Направо много общо кратно. На мене ми е приятно. Особено емблемата, когато до мене е ембата. Защото нашата компания се важи. Той чуя за сектор. Get your freak on, get your freak on, get your freak on, get your freak on, get your freak on. Get your freak on, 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 get your freak on.